Добър вечер на всички и днес ще се захванем с една много хубава игричка. Казва се MTBF Freeride. Контролите са много трудни, но игричката е доста яка. Oh shit. Първия опит настана. Като натиснете R, ви рестартва. Ако умрете, де. Ето заедно с ауто. Ау! Ето, натискам R. А пък с спейса спирачка. С спейса спирате. Това е спирачката. Юху! А пък с SW може да наклонявате колелото напред и назаде. Ето, вижте как правя заедно с докато натискам F. Но понякога не е неуспешно. Така че аз не го правя много често. Не го правя много често, защото се провалям опитите, но в този клип ще го направя. Докато не успя втори път. И успях, защото съм красив мъж. Шит. Да, ето, видяхте, че с S наклонявате колелото назаде. Вау, това предно салто ще стане ли? Не, пръснах ми си черепа в тази шибана скала. Която ме вбеси и намерихме нова писта, която и тя ще шибана колкото другите. Уу! Или пак не, харесва ми на мене. Където нещо. Тя пак аз не мога да разбера какво става, лаце. Тук са ви нужни доста спирачки, защото има един от най-готините скокове на света. Не за... Толкова щях да се кефя, ако стигна до него. Ужасно! Прераждане. Ужасно е така да загубите контрол над това шибано колело. Но! Ще успя! Мойка шиба! Не успя! Изчакайте за малко. Извинете ми, трябва да отворя на кучето си. Брутално падане, Защо забравих спирачката? И аз не знам. Долф Зиглър! Съжалявам, че го казах. Защото толкова... Го обичам. Обичам Долф Зиглър от Кетчъп. Признавам си го. Нека света ме знае кой съм. Тъно ме запомнят с това видео. Липсвате ми. Аз пък липсвате ми. Ще ми липсвате. Майка ти, бе. Последната песта. Да направя последното заедно с ауто да се. То е неуспешно. Ако искате да пробвам предно, гледайте! Ууу! Този път ще е успешно. Успях да направя предно с ауто. И умрях. Добре, малко се задържах и накрая умрях. Вие видяхте с очите си.